А, спирка! Айде, падай от небето! Падай от небето! Падай, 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 нещо хубаво да падне! Айде, бе, падни, бе! Падна, бе, камион с 4 гуми, бе, и двигател! О, майко, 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 майко! Ще върнем ли тази американска класика отново на пътя и дали ще може да дигне над 200 км в час? Не знам, нямам търпение да се заровя в този двигател и да почна да я ремонтирам. Но, преди това, искам всеки да удари по една сълза за нашия прекрасен автобус, който ще бъде изоставен тук в тази къща. Ще бъде разглобен, разчленен и всяка една част, която липсва тук, ще дойде в колата. Да, време е за епизод номер 15. Добре дошли в дългото пътуване, аз съм мистър Джакпот и е време да даваме бръста газ в коментарите. Лайк бутона не забравим и разбира се да поздравя Гошката от Калугерово, който е използвал бутона Thanks и си поръча поздрав, което подпомага канала ми. Благодаря на 6-те наши верни члена на канала. Бъдете един от тях, ако искате. Ако не искате, може да подкрепите се едно лайк. Надявам се да ви харесат, тези епизоди. Така, аз малко преди играта почнах и се мъчих да изкарам ремаркето и вуала! Изкарах го! Ето го нашето ремарке вънка. Рита го, блъска го. Трето, пето, чай пада да го вкараме. Но вече е ми ремарке. Така че, целият багаж ще си помъкнем там. Само да си го докарам. Където е ремарке? Обаче има проблем с колата. Знаете ли какъв е проблема? Много от вас забелязаха в епизода, че имам само 3 гуми в автобуса, а за колата ще ни трябват. Окей, хапа ма обра. Не те така. А за колата ще ни трябва 4 гуми, така че напълно е вероятно да използваме една гума или да направим. Знаете ли какво ще направим? Вземем гуми, че ги сложим на ремаркето. Да, от автобуса. Добре, да се захващаме за работа. Така, в предния епизод поналяхме вода. Наляхме му и разбира се масло, трябва да му долеем масло, трябва да му сложим бензин, но да не забравим турбината, да не забравим турбинката да сложим, защото тя е наша много важна турбинка. Къде е турбината? Някой ми е откраднал турбината ли? Къде е турбината? What? Къде ми е турбото? О, добре, турбото на колата. Ох, за малко се вика, майде отиди тя. Отиди тя, без турбо останахме. Да вземе гумите. Да вземем гумите и ги слагаме една по една. И няма фарове тая кола, няма километраж. Всичко ще вземем от автобуса. Всичко ще вземем от автобуса. Това как беше? Вече може. Я да ги. Не бе. Чакай малко тазовете да сложим. И после таза. Имаме се вече уно гума. Те и трите гуми са хубави. Така че ще ги сложим. Ще ги сложим пък. От заре ще слоем една от ремаркето. И на ремаркето ще слоем гумите от автобуса. И ще стане бомбастик, телефон, фантастик. Къде е четвъртата гума? Трета ли? А, що не се отворя всички врати ми, заобикалям така. Малко са май различни цолове, ама не. Така като гледам, добре. Добре. Айде, штринг. Защото, мале. От предия диска, от заре това. Така ли да бъде или обратната? Чакай да сложим и една от ремаркето. Да сложим една от ремаркето гумичка. Мамо! Те американките май са тъй. Отзади ниско, отпред високо. Долу горе ще стане работа. Я да им тази кола изобщо пали ли бе? Я да направя едно кръгче. Тя не си иска гумите. Де какво прави? Трубото свисти. Имаме 3 скорости отново. Добре. Тая кола ще. Как се изстрелва? Много е добре количката. Много е добре. Ще реставрираме как се трябва. Ще стане бомбастик, телефантастик. Между другото в предния епизод 600 коментара направо ми свършиха сърцата да ви раздавам сърца за 69-ката. Много яко. Много яко е вала на вас. Така, стой сега. Дърпай ръчната. Да го изгасим. Тъй, сложихме гуми, време е да сложим фаровите. Да вземем фаровите на автобуса, дали ще паснат. Светнаха, бе. Супер. Трябва да имаме фарови за през нощта, няма как. Така, я да им сега километража. What? Я да вземем километража, ще ли моля да сложим километража? Чакай малко бидоните да изкараме. Че да не пречат. Я да им километраж ми трябва. Ето е. Моля да турим километраж тук. Можем бе. Я нещо друго не можем да сложим. Оборотите, той е инструментариум, който е за да ми показва дали загрява колата, дали не загрява. Аз ми е по...
По-важен да ви кажа честно, отколкото това. Отколкото скоростомера, километража. Защото важното е да не загрява колата. Едем сега. Не. Но това ще го вземем. Да проверяваме от време на време какво е положението. Така, бензин ми трябва. Масло. Да, дайте да му дозаредим малко масло. Едем, той имаше тук някакво. А, това е тази кап. Не, не дай да пижа. Едем. А, така. Догоре масло да заредим. Добре. Оставяме го тук. Това после ще го мислим, какво ще го правим. Трябва ми бензина. Ти ли си бензина? Бензина, ти ли си бензин? Не, това е празния бидон. Трябва ми бидона с бензина. Еми днеска този епизод ще е малко така, ама реставрацията си върви. Айде бе. Ей, те с моите двете леви ръце. Я отвори всичките врати на този автобус. Я отвори всичките... А, така. А, аз па затворих средната, която баш ми трябва. Ама няма проблеми. Добре, дайте да напълним догоре. Това нали е бензин? Я да пак една проба да направим бензин, е това нали? А, газ, точно е, бензин е. Ще му заредим 20 литра. И това ще го сложим после в ремаркето. Трябва да оправим и ремаркето, между другото. Е така, с 10 литра ще му заредим. Няма да си използваме целият бензин. Оп, 10 литра бензин, добре. Затваряме капачката. А, друго какво щяхме да правим? Да, да оправим това ремарке. Ако свалим тая гума, можем да сложим гума от автобус на ремарке. Това ще е малко странно ремарке, ама трябва да може. О, то направо се стана. Айде, полегнава е Тодора, стана автобус. Ихи, това ще е една якото. Добре, сега трябва по някакъв начин само да го закача. Я да видим, палим, тръгваме. Така, задна. Айде. Дай. Казахте ми, че това черното е от Трабант. Мале, аз мисля, че имаме проблеми с тая колай. Защото направ не си иска гумите. И като пусна гъста, вижте как се срука. Гледайте. Ама нищо бе. Ще направим. Я да им сега как се закача ремаркето. Можем да го закачим. И дали ще се движи изобщо това ремарке. Оп. Айде, задна. Сетите ли задна? Охо. Нагласяме го. Дай. Оп, стоп. Той много отиде. Нищо, ще го оправим. Свободна, ръчна, гасим. Айде слизаме да видим какво става. Ако направихме ни. Как да го закачим, бе? Някой знае ли как да го... Ага. Оп. Ер. Айде, тук е. Боц. Не, бе. Айде, ко стана? Ко направих, бе? Е. А. Айде, вече е ремаркето. Ремаркето, тебе да тварим багажа. Казахте ми, че няма да изпадат нещата от там, което е доста важно. Гледаме, 20 на 2 на 3 не си иска губите. Така. Дай да съберем сега всичко, което не трябва. Така, айде. Врати ми трябва, тилно ми трябва. Какво да направим? Слагаме всичко, няма място. Сега, трябва да ги подреждаме. Защото иначе проблем. Така. Така, ако ги оставам, няма да таковат, нали? Няма да падат. Трябва да тестваме. Гъба! Чай да го лъстим това. Да лъстим тая класка. Ое, бейби. Ое, чисто нова стана. Чисто нова, светна. Ще бойдисаме. А, така. Малко врати няма, ама. Охо. И салона изпрахме вътре. Мале, ни спадинка ще се вози на лукса. Малко тук така. Добре. Ето да го пуснем и това тук. Ето така, хоп, една гъбичка. То мотор няма да ви трябва. Бинокъл, айде багажника. Ай, как багажник? Тук ще слагаме манжата. Ето тук са ценните провизии. Неспадинка. Малко вода. Автомат Калашников. Така. Леко ще се самоубим. То бинокъл ми трябвам два. Дай да хапнем. Оха. Така да хапнем. Дай още малко така. А, перфект. Сега тук какво има? Това какво е? Вече се научих да ги въртя. Много ми харесва това. То резервуар и него ще се го оставим тук, защото има някакви нещица. Почваме да фъргаме. Ай. Айде. Жаскай. Тесни спадинки няма ги вземам. Само една метра. Малко шунка. А,
тук това е празно. Абе, то се охладител ще го взема да ви кажа, че е, защото не са знае, знае ли са? Моя ако прокапи. А, тук имах бидон с дизел. Дизел 31 литра винаги. Винаги. Така, въртим го. А, така. Айде, оставяме си го. А, друг, какво има? Какво има тук? Както си, макто си. Ми май, май сме готови. А, Маркучо. Маркучо също е много важен. Маркучо е много важен и него. А, тазовите да сложим. Все пак. И сме американска класика. А, така. Еде таз, тук имаме нещо. Опа. Бензина ни, бе. Щяхме да забравим най-важното. Горивото за колата, бе. Я сега. Него мобля него, така да го слоем. Е. Е, това е. Е, това е. Прекрасно. А, кое има тук? Празна туба. Празна туба. Не знам защо ми има. Ще слоем една врата да имаме. Да имаме една врата, защото по-добре с врата, отколкото без. Сега. Къде болен? Е, таз. Моята шофьорската ли е тая? Добре, бе. Е, това е някаква задна врата, май. Да. Не мога да я монтираме отпред. Не става. Я да пробваме тая. Тая от Варбург. Ми, тук не ми дава да я монтираме. Я да я пробваме отпред. Ама, това са задни врати, аз как ще ги монтирам отпред? Не, не става. Фъргаме. Лягаме да спим. О! Видях предния капак горе на това. Ей, тук на това го видях предния капак. Мога да се изкатере по някакъв начин, бе. Ако премести автобуса, от него скоча. Я. А, ето го е там. Е там. Мога да направим гигантски скок. Дай, дай, дай. И... Ай, дай, дай. Еми, ще трябва да преместим автобуса, ама той няма запали, тъй че преместим колата. Да вземем предния капак. Важно е. Важно е! Дай, как се кара в това ремарки, сега, ако мога да ви кажа. А, сгасна. То дали ще върви с ремаркето изобщо? Не мога да разбера кога е мръщна, кога няма. Ом, сега не е мръщна. Задна. Добре, не бъгва. Къде ще го изкарабя тук? Ще малко назад. А, е така мисля, че е добре. Е така мисля, че мога да се качим. Маля, стада барбала тук. Стада барбала. Я, оп. Е, прескочих я. Чакай. Де така да... Айде да скаче, защо ли ще, бе? Как да се катере, бе? Дай! Ох, успях! Добре, син капак. Това какво е? Масло, не ми трябва. Я, тук не мога да вляза. Как да вляза тук? Как да вляза през това малко прозорче? Е, не става! Ха! Не мога да го отворя. Не мога. Как да... Оп, влезах! Кво има тука? Калашников, Калашников. Айде ли Калашников ще да има? Кофа. Всичко друго, ма не е това. Прилеп умрял. Боя малко да фъснем. А, кво има? Бисквитка да хапнем. Айде. Що не мога да ям? Ще трябва да ревогна. Докъде бяхме стигнали? Да едем тука бисквитки. Я да ви сега ще мога да ям. Моля? Ми не можем. Еби, добре. Айде да сходим. Туалетна, муалетна. Тук е аспирация, има друго не трябва. Я от тази страна моля да изляза. Ой, ой. Аз да не съм скапана вече. Тук май ще си останем, а? Не, не, вече. Той мили път съм влязал, ще излезем. Така. А, калашника къде отиде? Калашника. Аз съм калашницата и че не знам дали ми трябва много, ама. Ето го е. 28 патрона има, бе. Баш ще си го вземем. Не съм знай къде мога да попаднем. И да ни потрая. Айде. Слагаме го. Айде в багажирията. Абе, имам ли? Имам ли тако? Вода някаква, защото май водата проблем. Май няма много вода. Ето към 16 литра вода. Чакайте да се напием и че ще умрем. 16 литра вода имаме. Станаха 15. Ще намерим водичка. Няма проблем. Еми ще тръгваме чата. Кво да правим? Имаме си ремарки, имаме си багаж. 3 варела. Айде 14 литра. Оставяме го. Затваряме. Последен оглед на автобуса нещо. О, колчето е, това тук е много важно. Това що така стана, не знам, ама нищо. Ай, така ще го оставим него. Така, багаж, е, това, му тръби капака. Айде. Еми малко ще пази, ама няма да пази много завет.
Тук това също. Още малко слоника. Да има за... Та има да си идем по пътя. Добре, наистина последен оглед. Защото аз колкото път се кача, винаги намирам по нещо. Празно е това, като душата ми. Охладителни щем. Както с малко да пием. Без пари аванта. Няма какво друго да взема от канале. Няма какво друго да взема. Това е. Потегляме. Но вземе това. Да зад пакарче. Не ми трябва оборотите. Знаете ли какво? Ще монтирам е това ще го махна. И ще монтирам е това. Е това, защото това ми е по-важно. Еми дами и господа, тръгваме. Ей, волана, вижте какъв става нов. А така, поне ръчната ми показва. Еми, какво беше, беше там. Виждам още една слоника, ама аз сега не имам за целия китайски народ. Тръгваме. Как е положението? Движим ли са? Гумите се въртят. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Свири турбото. Нищо не пада. Айде, не сме. Не спади къв багажника. Не знам с колко се движа, ама се движа. Добре. Положението е добре. Загрява ли? Не загрява. Супер. Трябва да сокиваме. Трябва да видя каква скорост движим, защото... Ай, това само малко скорост. Я да го... Ай, защо на една страна ходим? Багажник, тазови, всичко отиди. Чакай, гаси малко. Ще трябва да соем километража да видим как се представя и дигаме ли скорост. Защото така не виждам скоростта, която караме. Я тук таза падна. Таза. Таза на кое падна? На гумата. Ей, калашика, той се е сипал. Сега ще монтираме километраж, да е маджа. Не спадика, как се списа автомата. Много макев това. Е, вала, не спадике. Дръж го автомата, ще направим войник. Къде е километража? Това е в краката ми. Чакай да го взем. Е, тук. Не, бе. Какво правя? Е, това. Ще го оставим тук. Това ще го махнем временно. Ще взем километража да видим втора скорост, какво прави. Айде, тръгваме. Така не виждам кога е ръчната дръпата, ама. Добре. Ай сега втора. Свисти турбото, бъда втора, 40, 60, 80. Гледай, какво прави. Ай, да тръгнахме. Привъртяхме километража на втора. Ма толкова ли бързо се движа с 120? Или той ли показва вярно? Верно за трета сега вече, предавка. Абе, май се движим с... Ко стана, бе, матко, че превъртим часовника. Дали верно се движа толкова бързо? Дали верно? Абе, верно се движим толкова бързо. Чакай! Чакай, ама... Абе, в тая кола не се усеща скоростта. Добре, хареса ми. Фарви е, бле. Бъстър копче. Сетят ли? Гледай какво става, вика къс си дълги. Добре, до тук сме добре. Спешно ми трябва нова кола. Нова кола ми трябва спешно. Това аз не си иска губите. Вероятно ли маркето? Мале, на втора 120. Вероятно ли маркето бъгва, защото е с високи губи и много лесно се обръща. Ама нищо не изпадва от него, което е найс. Ама вижте сега къде вземете и да носи. Ще караме с 100 км и това е. Е така те. Малко трудно ще се олюлявам, ама докато намерим следващото превозно средство, това ще е. Нашия Франкенштайн. Американската класка, брат. Гей, кобре. Вятъра не духа, вейни. Виждам се с хиляди километри в час. Гледай часовника. Вижте часовника какво прави. Направо, е така на стъпка. Дей, Марко, кони язнем. Кеф, не. Мале, тук само леко да кривна и от... Положението е много, как да кажа. Гледай, какво прави с гъста, как подавам газ. Не, така ще караме, какво да правим, защото кои сипя цялата газ, тя направо. Не, това. Пускам лекичко. Ох. Бе, аз наистина се движа много бързо. Не знам дали е верен километража, ама би трябвало верен да е. Защото 120, аз на автобуса не съм виждал 120. А пък, отвътре не си личи много скоростта, ама отвънка. Гледай какво става. Отвънка направо пердаш. Дай. Наталази, ще отново.
Е, тук мога да изсипя всичко. Гледай, е, хопре. Вече сме към 140. Не както са. Ле-ле. Това беше small motion. Добре. Добре сме. Малко тъйши, ама. Влада, ма кефе, къв е жълт. Такъв. Айде, де така да правиш. Тук е ремаркето. Трябва ми спешно две гуми ми трябват. Да се оправя ремаркето, да ни за нас е така и сме ток и жица. Оп. Айде. Добре, добре, ще се оправим. Харесва ми колата. Работи. Работи нашия Франкенштайн. И не загра, тъй като гледа, пуши ли, не пуши ли. Вижте какво става. Пусна гъста, сурка губите. Ма лекичко, лекичко е така с 100. Като и подам газ, направо дига пред, те се справя като изтребител. Нали не се движа в обратна посока, не? Лекичко. Лекико, лекико. Ете, това, това е. О, не. Борба, борба. Седо съм на родел. Честно ви кажа. Какви е екстремата с кола? Оно, кой е това? Фарвайте май. Други екстрем няма. Пепелни. Всъкто тук ламбата. А така да свети. Има свети. Е, пак. Пак правим салто мъртале. Йееее! Тъй не загрява, няма врати. Спешно ми трябва още едно турбо, две нови гуми за ремаркето от кола ми трябват. И това. Аз, нали? Бе. Аз имам 4 гуми на колата, нали? Да. Малко задната, е тая вляво е малко по-ниска. Възможно е това да прави някакви челами. Ама ще намерим къща, ще намерим къща и ще го оправим. Така минаваме много повече километри отколкото с автобуса, със сигурност. Няма да давам цялата газ, лекичко ще караме. Ама не мога, бе. Гледай колко хубаво, като ти дам газ, дига предиста, виждеш. Айде, дали ще мога да стигна до нулата на километража и да го превъртя. Ой. Не видях на колко тръгнахме, има в метър сме на 78, 70-80 станаха. Ема друго е да се движим с 120-130. Отмятаме много километри така. И е така, ако карам до пътя, много добре. Виж, до нулата дали ще мога да стигнем? Дай газ. Не, това е максимума. Точно един път превъртяхме километража. Чакай, само до... Айде, превъртяхме и колата. Мари, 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 мари. Ще има. Тази кола ще няма да я караме много време, често ви казвам. Няма да ви караме много време, так. Маля как надува турбото. Прибитка имаме ли? Няма ли да намерим нещо? Спешно ме трябва къща, склад. Нещо да изкараме късмет, автобусна спирка да ми нарек камион. Много искам камиона ефата, ама. Ще видим. Много коментари получих, модвай, модвай, слагай трафик, слагай паркинги. Нали знаете, че ако го направиш и превъртя играта, пък аз искам тя да свършва. Повярвайте ми, вие не искате да свърша епизодите на тази игра. Като съде по коментарите, 600 коментара в предния епизод, гръмнахте. И 1800 лайка, отново сме в топ 10 на България за гейминг, което е валата. Подпомагате да влизаме в тези класации, като пишете коментари и като лайквате. Те са много важни за YouTube. Той. Ей така, талас, 120, ама. Гледай. 2 км до последното такова, докато ви кажа, че сме минали 80, вече сме минали 82. Бри, направо не мога да я дам цялата газ. Много е добра колата, грам не загрява. Само се притеснявам от едно нещо. Дали съм затворил капачката на маслото и капачката на водата. Защото като се въртя, възможно е да изтича течност. Там обаче виждам къща, така че изобщо не ме интересува какво съм затворил и какво не. Само ме интересува в тая хубава къщичка тук. Да има нещо готино. Да има нещо готино. Има нещо, има. Има какво има? Кладенец. Има гума. Голяма гума. Неща голяма гума. Иска малка гума. Стига така прейма. Ето да, изсипва са нещо. Изсипва са нещо от колата. Чухте ли? Кво правим сега? Айде бе, падни бе, Марке. Айде бе. А? Не. Ай, аз съм на ръчната, нормално да тръгна. Няма превозно средство, обаче е някаква малика бензиностанция. Тук няма да намерим кой знае какво. Само да има малко вода. Мамо, цялата пустиня тук направо. Оп.
тук пропаднах ви нещо. Е, тук така иде път. Ама сега вече сме тук. Гасим. Айде да разгледаме заедно кое има. О, ма само една гума. Аз искам две. Искам две. А, тук има нещо хубаво. Къде е сабята? Не, това. Ме, това за какво бе като тя патрони? Айде, фъргаме го. Йехе. 77, кое е това? А, не. Това е телевизор ли? А това какво е? Това какво е? А това е сенник. Пиша така. Ей, то пък, тук грам нищо няма, бе. Това са някакви брони ли са това? Какво е? Я да видим. Това много тежи, бе. Не мога да го мутирам. А, можем, бе. Това мога да го мутирам някъде. А, брони някакви. Нека има. Това какво е? Я да видим. А, това е номер. Що е фалшив номер? А, така. Ако ма снима някой камера, да знаете. Хапне малко. А, защо не мога да ям, бе? Кво става сяденето? Да не взема да покясам, я да ви... Що не мога да, да се храня, бе, човек? Ааа! Разбрах, що не мога. Ей, виж, свърши една работа, е тука. Ай, сега вече мога да хапне, бе, хубаво. Чакай малко тука да маркираме територията, като някой бал-бал. Кучи, кучи, айде. Еми, аз съм напълнял мяха, как мога? Не така. Пак го напълних. Кво е това? А, литър и половина газ. Айде на бензина. Фри бензин. Фри бензин. Пълни тук, коме. Ме изхабили сме 2 литра бензин, между другото. Ма бая и минахме. Я да видим сега само положението тук, какво е. Маслото се е разливало. Маслото и водата се е разливало. Дай да ги допълним. Къде ми е маслото? Дизел, е това ми е маслото. Ще допълним и масълце. Масълце. Оп. Ето тук, така. Пълним масълцето. А, така. Прибираме го. Обратно. И малко вода. А, как да го наместим сега? Е, отдеве влизаш, сега не щеш. Не, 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 обърни каруцата, няма проблеми. Обърни каруцата, няма проблеми. Ти, е, тази крива рива. А, така. Къде ми водата? Ето тук, това, това вода да е малко. Чакай да я взем. Лошото е, че само една гума ще я взема, обаче в багажника и като намеря две, ще стане перфектно. Айде да сложим и водичка. Чакайте само да затворим капачките, че пак ще ги разлием. А, така. 5 на 5, 10 на 10. Къде ми водата? Пием една вода и лягаме да спим. Стига толкова. А, казах, ще взема гумата. Чайте да спим. Ета гума ще взем. Айде да. Не така, бе. С джантата искам директно. Оф, нищо не виждам, лягам да спим. Айде, добро утро! Който спал, спал, който ял, ял. Айде, вземе гумата и я слагаме ето тук. Айде тук я прибираме, търсим още една и смени. Последен оглед. Ама, няма нищо. Тук има ли нещо то кварец? Изобщо не искам да знам. Тук има някаква огромна гума, която не трябва. Това е. Палим джета, тръгваме. Браво е, мой. Браво е. Чай, затворим капака. А, айде. Потегли ми, че няма време. Чекво хубаво стъкло. Сега вече мога да вари повече между другото, като сложихме масло и такова и вода. Защото аз съм го разлял половиното. Отзади как е положението? Бидони, бидони и всичко са носи. Трябва ми начи една гумичка още и колата няма да занася така сред маркет. Дай. Между другото, съвсем скоро ви очаква една нова поредица, която ще направим. Една нова яка игра, за която ми писахте в бая коментари. Така че, айде да видим кой ще познае тая игра. Пишете, пишете вашите предложения, предположения в коментарите. И който познае играта, на която ще има скоро поредица, като тази, ще получи сърце от мистър Джакпот. Така че, айде да ви видя вашите познания по игрите. Чакай, че ми е много трудно да я карам так. Не е както са, бе. Не е тос както са. Минавам като него, като комбайна минавам. Ии, мамо! Леко, леко. Така че, айде давайте коментари да видим сега дали ще познаете. Коя ще е поредната игра, която ще направим на епизоди с сериал. Драма. Смях и драма. Тук, кое е това, бе? О, няма да ходя до там. Не мой ма накараш абсурд да тръгна до там.
колко? 85 км. Ма ние се отменяме километра обаче. Наистина като се движим по-бързо, много яко. Само трябва да подобрим стабилността на нашия Франкенштайн. И is good, very good. Кама, камик! Е, ай, стя самята. Гасни, гасни. Дали няма нищо паднал? Е, как така се заклещ това, ребърке? Добре, тъй става. Малко на една страна. Не прави ли са? Прави са. Проблем, проблем, губите проблем. Солажа, проблем. Айде, не. Захъп една асфалта. А, така. Абе, нещо сякаш опира, бе. Нищо не опира. А, да, е тос, както се опира. Не! Тос, както се опира. Бей, че изпадат фаровите. Чакай малко. Е, тос, както се опира, затова... Бяга тук. Чакай го изям поне. Да не е ванта. Как е тук положението? 100 на 100, 10 на 10. Тос, капак, как ме дразни. Тук е още един. Чакай, искам да го махна. Е, тос. Айде, изчезва от тук. Те с както си ги по пътя ги събираме. Така, палим тръгваме. Ага. Що бе? Оф, още един има. И къде се нахакал този кактус, бе? Чакайте малко. Добре, бе, ти как влезна вътре, бе? Някой не може да ми обясни, бе? В тая крива... Сега гумата ли трябва да махам да изкарам този кактус? А, еее... А, хайде да тарема и тебе. Знаете ли кога този капак ма дразни? По-добре без капак, а така. Поне да виждам. Ако фърлим маслото. Ай, колко се движим те. Фъс, фъс! Газ. Рей. Дрей. Трета. Тук има ли нещо на тези коли? Май няма нищо. Мисля, че няма да спирам даже. Нищо няма тук. Най-много да му да някой грън. Отясно ли бе? Айде, пак превъртяхме километражите. Така, отпуска. Ех, тези камъни. Ако нямах ремарке, колко по-добре ще аз се движа, ако знаете, ама. Добре, превъртаме километража, освобождаваме от скорост. Айде. Ай, малко бъртах четвърта, която е липсва. Леко. Оп, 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 виждам нещо. Ми да, виждам кораб, ама кораб не ми трябва. Защото имам си дизелче, имам си бензиче, имам си масълценци, 30D40V. Перфекто! Ай, не е така. Оооо! Газ! Ръп! Ръп! Така, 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 така. Оп! Оп! Очакват ма много готини неща в канала ми. Скоро ще имаме и ново студио, между другото. Така че, чай да малко да светнем положението, е така да ма види. Ей! А, не, не, не. Скоро... Скоро, между 1 и 15 септември трябва да сме в новото студио, така че ще си спомняте, захуваме само с хубаво. И ще имаме ново място, откъдето ще стримваме и ще снимаме клипове съвсем скоро. Не остана 14-15 дена имаме да го завършим в студиото. Кораб. Аре бе, дай ме една къща. Че вече направо поводявам с това ремарке. Ама това ли марке вози много хубави работи, тъйче. Не! Губе контрол, когато теб те няма. Гледай, какво прави. Ей, в стълба ще се удари. До сега не бях се удрил в стълб. Има... Кораб, ма неща кораб, къща искаме, брачет. Къща искаме. Добре, почваме пак тактиката. Привъртаме километража и... Пускаме по инерция. Така ще е то. Ста с кола толкова, с друга повече. Оп, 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 е, там има нещо. Там има нещо, виждам. Кладенец. Някакъв кладенец ли е там, какво е? Бавничко. Ама като пусна гъста и почва да занася, бе. Какво стана, бе? Май малко сгреших, че оставях автобусчето, ама... Както казах, не можем само с една и си. Шепо, деп, често вика. Ай, 58... Аз съм като фигурно търкален в спорта. Парзален, не търкален.
Въртим се, случим се, пак по таван иска да ходи колата. Пясъка се промени обаче, това забелязвам. И е, майко! Чакай, че това слънце много ми мига. Гледай какво стана сега. Добре сме, добре сме, живи сме. Живи сме, това е най-важното. Даже ще караме така. На трета са 110. Ама не бе, тя почва да поднася веднага. Тегаво. Минава километра, его е 11 км сме минали за по-малко 10 минути, което е много. Спряме автобуса, е страшно много. Там пъплехме. Обаче, тук има нещо, има нещо, виждам го. Направо ще почвам да захождам нататък. Е така между камерите. Леко и пускаме от скорост. А така, ето, вижте, като пусна от свободна, като освободя, колата се нормализира. Влиза се в ритъм. Аде бе, бате бе, дай ми някаква нова кола, бе, някакъв голф ми дай, трабант, ако щеш. Ух. Защо не ми дава тъс кола игри, бе? А не, тъс кола игри. Чакай, че подминах спирката. Ало, шофьора! Защо не ми дава тъс кола? Не, тъс игра коли не ми дава, бе. Това искам да кажа от половин час. Е, бе, казвам обратно, това кола да направим. Я. Не, не вели. Оп. Аха. Ей, тук ще има хубава радио, усещам го. Виж как се свирка. Това ще бъде унищожен. Айде. Не, без да събуташ. Здрасти! Хедшот! Охо! Колко неща! Ое! Колко неща! Турбо би трябва още до турбо. Ето тук да изровим турбото. Мале, направо ще се скърши от кеф. Половина търчи газ. Това сега за кого правя? Ма нищо, да има. Да има. Айде. Да има. Мале, тук ако намеря втора турбинка, човек. Дали ще има малко бойди сами? Врати има някакви. Айде. Ей, мале. Стана направо колата на това. Добре стана. Ама не трябва да вратите на колата. Метал детектор, метал търсач, така, ето ги гумите, които ми трябват. Гума един брой. Така. И още една ще вземем. Виждам къде са. Ама първо да разровим тук да видим. Кофа, празна. Тук кой е газ, мас, оцет и олио. Празно. Двигател пак голям. Ма не ми трябва такъв голям двигател. Ти нямаш ли нещо? Тебе няма. Още една гума хубава. Чай да изкараме. Трябва да сменя едната задна гума и ми е стара. Айде да оправим ремаркето първо. Да оправим този ремаркет. Най-гъл тук. Че пляк много, че му турим. Сега няма да има вече проблеми. Оп, айде тук. Я да видим, всичкото нивелирано. Как се трябва, шоколадч. Как няма да се го издем, молил, не ми трябва. Това какво е, бе? Това е джам ли, бе? Това какво е, бе? Това е някакъв джам ли? Какво е това? Много интересно е това. Ох, за първи път виждам такова нещо. Не мога да го бутираме някъде. Добре, той го оставях. Тук е нещо отзад. Я, това е броня. Я, съм ли броня на това? Чай това да го махна, защото не е за тук. Айде, де. Махни го, бе. И, айде, вън от тук. Това предно ли, задно ли? Това мая задно. Малко, ама нищо ще свърши работа. Добре. Аз не виждам турбо обаче. За мой лош късмет. Имам един багажник да изчеткам. Само да взема телената четка. Да го изчеткаме този багажник, че ма дразни. О! Той е пък червен. Къде ми боята да го бояди съми? Да го направим един цвят. Това е Автононче в действие. Който не ме е гледал в Автононче, мога да ме намери там един час подкаст с него. Малко се разминават положението, ама няма ятки. Чай да затворим това, да не изсипим бензина. Добре, коя гума беше за смяна, бе? Едната беше много зле. Тая задната, да. Трябва ми една нова гума. Тази гума ми трябва. Тази гума май по-зле от моята, а? По-добре. Так. Мале, какво по-добре, тя моята хептен зле. Али изкаря? Що не мога да изкарам гумата? Не. Моята гума е много по-хорят намерих. Та се направо на тел. На тел, брадър. На тел.
Оп. Айде вече ми грайфер. Таза, слоем. Така, гъбичка ми трябва да ги измия. Нещо. Врати няма ли да наме сложим на това? Празно тук. Аре бе, едно турбо ми дай, като хората ми дай бе. Айде да слагаме вратите вече, защото не мога. Ето, ами то трабан това. Още една гума хубава. За коми. Тъс май по-хубава. Окей, ти малко. Да, определено. Определено тази гума по-добре. Направо джантата е лашка ми. А, как така? Ей, ей. Ко стана бе? Братата с кола малко е. Е, как така бе? Я една гума тук вътре, ало. Къде от тази? Къде от тази таз? Я малко напред те бърна, бе. Абе, бягай таз, тубай ти. Я дай го. Излезаме. Излезаме таз гума. Къде отиде таз гума, бе? Ти, от ли си? What? И някъде отиде в... Някъде. Къде отиде и тя не знае. Добре. Ами, дайте да направим така. Да сложим таз. Що не мога да монтирам? Какво стана, бе, човек? Проблем малко, проблем. Гума Грефер. Да не би джантата да е различна. Това ще мога ли? И таз не мога да я монтирам. What? Добре, сърв след палко. Кво става сега тук? Не можем да монтираме джантата за гумата. Предсака се нещо. Помощ! Колко стана? Къде са бе? Я четка. Ой! Пуш, муш. Айде, тук и това отиде. Как да изляза? Какво правим мън? Как да ходя? Е, не бе, леле, майко. Не, не, бай ще умра пак. А, изпълзях бе. Жив съм, жив съм. Така, дайте да се мутрем пак гумите. Добре. Добре. Тук само останата, с коя да съм сега последно. Ето ще съм. Айде, повече ля пипаме, тръгваме, кото имаме, имаме. А. А тя е голяма от автобус. Нямаш ли тук някой по-хубава? Не е хубава, тъй какво стана, че... А, ето е. Ето е нашата чисто нова гумичка китайска, малко втора ръка. Айде, код било, било. Добре, паспим. Как заспав? Прав, изобщо не знам, ама много тъмно. И тук ама и друго няма. Тук друго няма, код да не свърши работа. Чупи, троши, хич да не ти пука. Няма друго. Турбо не виждам. То толкова тъмно, че дори да има, няма да го видя. Еми, това е. Врати, врати, няма, поне смирихме това. Смирихме гумите на ремаркет, сега колата би трябвало да... Ей, фарвич, чапрас. Айде да отминем още някой друг километър. Ей, гладен съм на смърт. Сега вече не би трябвало да занася така. Леле, жълтия лебед. Ето, сега вече не занася. Когато се има прекрасно ремарке, с прекрасни гуми не занася. Всичкото е топ. Даже може да видим повече скоростта, не? Не, пак 100 км. Пак точно на превъртане на километража правим. Трябва да спра да ям. Да закуся. Ама след малко. Както си ти няма да ги целим, обещавам. Оп, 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 тук има нещо е там. Е, това е кула за вода ли, бе? Няма да ходя до него. Е, бе, не разгледах много тая къща, ама то като няма други коли там, да правим. Я да им колко мога да дигнем сега, дали ще превърти пак километрашето. Давай. На нулата. Еми не, да, точно. Превъртяхме километража. Ама то засилва още. То засилва още. Независимо, че стрелката спря да очита, тя се засилва колата. На 100 км спираме. Кога да правим? Ааа, там има. Няма.
И... я да видим само... почвам да умирам обаче. Искам, не искам, ще спра да ям. Ето. До сега не съм се завъртял един път и това е благодарение на новите гуми на ремаркето, което сложихме. Просто няма осукване. Ой! Е, това не е много добре. Това не е... това не е даже... как стана бе, човек? Ей! Ей! Иначе, фарови, барови, всичко отиде, чай да я. Не, сега пак съм напълнил това. Е, добре бе, бърчето. Как стана това бе? Как стана бе? Багажи, кръв, мръв. Добре, поне съм жив. Жив съм, ама. Как ще тръгне? Тръгнахме. Чакай, бе. Де са олюляте? Чакайте да събере багажата. И вяш ще събера багажа. Кво да правя? Моя грешка. Мале, това червенто тук не ми допада хич. Хич е маграм. Малко сливки. А тези гуми откъде са? Откъде имам тези гуми, бе? Не знам откъде дойдоха, ама явно... а, знаете ли, те са били бъгнати в колата. Чай, че тя се взема акото. Кой вика там, бе? Чайте да оберем тук всичко. Господин Кей! Къде ходиш като тарема? Капака да се прибера за багажника. Че едвам съм го бойди. Айде, марш от тука. Довиждане, офидрезен, мерси. Да го монтираме, така. Еми, май това е. Тази гума не знам за ком има. Айде, тя да тредай. Бидон. Това е. Друго, няма. Фаровите, ако намериш, е добре. Да, Маркучо. Маркучо е фаровите. Километраж, разбира се. Фар един брой. Добре, че са здрави. Така, свете, всичко е топ, Маркуча. Ко стана, бе? То това са тако, като спагета някаква гадна. А? И фар, втори брой. Еми, ще внимаваме за камените. Сега ми трябва гъба да почистя тая кръв. Я да видя, тук нямах ли гъба някъде? Може и да съм имала, ама вече няма. Еми, това е. Това е, Сачо. Тръгваме. О! А така. Мели, много гадно. Много гадно, ама какво правим. Затова внимайте в картинката и в пътя. Защото един камък имаше и всичко отиде зарад него. Трябва ми препарат за табло и гъба да се изчистя таблото, защото хич не му отива червеното на жълтото. Мале на втора 120. Мисля, че този километраж не показва верно. Тъгъдък, морска боля ще фаним. Още някой друг километър ще навъртим, това ще е, тъй като гледам. Мале, дори табот сме бойни са на жилото. Как можах да се оставя ръцете? Истински бояджия. Така. Има някаква кула, великула тук. А, искам да намеря спирка. На спирките за автобус съм намирал, камиони и такива работи. Тук няма хич да спра даже. Мой манакарат. Я да видим как е положението тук. Жаден съм на смърт. Ще трябва да спра да пия вода. Тъй ще и то. Е, не можахме да намерим нова кола, не? То още не е късно да я намерим, ама... мале, те с камъчета малинки, като ги видя направо зле ми става. Обираме уфта с спирачката, малко скоростта обираме. И излизаме отново на шосето. Много искам на един-два епизода да сменяме превозните средства, ама ще видим какъв късмет просто ще изкараме, защото... йо. Тук пак сме по стената, майка. Поне има както се, което е хубаво. Стига подскачата има. Леле, аз мисля, че се движа с 140 поне. Ей, Коста. Отпадах ръчната без деска, усетих. Я пак да отим на пътя, че.
Няма ли магистрала в тази игра? Да има 4 ленти да не се блъскам. Къде? Майко! То стоп направо. Как мина покрай мен? И той не знае. Ай, там има нещо. Видяхта. А, спирка! Айде, падай от небето! Падай! Нещо хубаво да падне! Айде, бе, падни, бе! Падна, бе, камион с 4 гуми, бе! И двигател! О, майко! А, тъпо е цистерна, обаче. Тая цистерна е много глупава, между другото. Хубава е цистерната, ама глупава. Защото тя багаж не носи. Ма аз все пак ще проверя дали ще запали. Ифата, човек, ифата. Ой, о, кота бой, бе. На 0 км, гледай какво става. Фил танк, температура, часовника и то отброява. Радио. Тук нищо. Няма никой. Я да видим какво става. Тя сигурно вода няма. Не, празно. А тук? Тук е празно. А тук какво е положението? Откъде се обслужва този камион, бе? 5 литра масло и 5 литра такова. Това ако му капта малко дизел, че запаля, ама аз моя багаж целият къде ще го прибера, аз тази седалки не мога самахната, не? Ей, това ако мога да го развия, да го разкарам това ще си. Направо не знам. Ако взема ифата, никакъв багаж не мога да носим с нея. Тя има ли тиглич, бе? Няма тиглич, нали? Ако мога вържа ремаркето за ифата, дали ще може? Дай. А така, ако го бутам, дали ще разлия багажа? Няма да го разлия. Нали няма да го разлия, добре. Я да го добутаме да видим, може ли да закачим ремаркето за ифата. Ако мога, let's go baby ще е положението. Ама... Ядем се. Тука... Не мога, няма да мога. Теглич няма. А! Ядем се. А! Помощ! Добре, бе. Закачихме го. Проблема е, че трябва да го откачим да бъде съвсем нафтата. Мали, стана... Стана! Ох, ще падне! Майко! Татко! Айде, де! Ото... Я да видна, кой е пусна. А, така. Яп, дай свалим. Мале, следващия епизод ще е уникален, до цяли казвам. Айде бе, браче, бутни този камен, малко лашни го, бе. Малко го лашни да излезе това, бе. Айде, де. Как да стане това сега? Ай, ще поудем. Айде, още малко ти тра. А, така. Стой! Стой, камен, тъбътта намерих. Стой! Стой, те казваме. Ус. Сега трябва да го върна назад. Добре, дай да му капте малко дизел, да не дали запали. Абе, това е на дизел, нали? Това е на дизел. Газ. Дизел, 30 литра. Това трябва да е на дизел, то камион. Не вярвам да е на бензин. Я да му капте. Само малко да видим дали, че парпори добре. Коли парпори добре, not good. Що ни пише, бе? 1 литър. Едай пса. Стой там ти. Бе, това не тръгва, тю. Големия камел, са ще... Ще къде са му нещата тук? Леле, каква хубава гледка има отгоре. Леле, майко. Леле, кеф. Ооо, от тук да ви кажа, нямам търпение за другия епизод просто. Нямам търпение. Това ще е нашия нов проект. Еми, това е то положението. Това ще е положението. Няма как. Ау, перфекто. Майко. Дизела. Дизела да се спреберем само и тук това. Ооо. Еми, чата. Не искам да ви го казвам, а... 55 минути епизод, до тук ще бъдем. Аз бях мистър Джакпот. Елате в следващия епизод да видите как ще караме първата света турбинирана ИФА водоноска. ИФА водоноска ще караме. Голям кеф. Ето тук си го оставяме. Двигател ще се масълце.
охладител. Даже ще вземе така охладител от тук. Директно почваме да наливаме в нашия охладител. Ай, той даже нашия охладител е по-хубав от този. Аз съм бил с охладител на камион. А така, чистак Барсакнов. Тук малко вода има. Ча да пип. И фарови си има, и всичко си има той камионче, да ви кажа честно. И ремаркешо му сложим отзаре. И ще сме най-яките. Така че, ударете лайка. Не забравяйте да изпраскате мръсната газа в коментарите. И ще се видим след 2 дни. Демек сряда или вторник, не знам. Аз бях мистер Джакпот. Чао!